огромна чест. Може би съвсем скоро ще бъде и при медиите с интервюто за всички българи. Да, Моника Симонова ще вземе интервю от Диана Петкова след секунди, но тя излъчваше много позитивизъм преди началото на състезанието. Какво според вас, господин Бобев, не се получи? Вие бяхте недоволен още след първите 25 метра. Да, бях недоволен, защото отново подходи към обръщането, замоляване на скоростта и едно дълго плъзгане от около метър. И след това в финал по същия начин, където изгуби според мен едно 3-4 десети. Излизат състезателите в един от най-очакваните финали на шампионата. Дори и Диана сега да застане пред Моника. Мисля първо да изчакаме този финал на 100 свободен стил за мъже, защото все пак на голям басейн това е и кралската дисциплина. И след това задължително, разбира, ще се насочим към Отопени, където ще чуем Диана Петкова след 8-то и място на 50 бруст. Диого Рибейро от Португалия излезе в 8-ми коридор, а Леонардо Деплано от Италия в първи. Давид Попович е 6-то време в една дисциплина, в която е и световен рекордьор на голям басейн. Той ще плува с 46-48 време в 7-ми коридор. Нандор Немет от Унгария в втори. Джейкъб Уидъл от Великобритания е в 6-ти с 46-38. Виждам, че Диана в момента е при Моника, но ще представя всички състезатели и ще видим първо този финал, защото, съгласете се, е един от най-чаканите. Съжалявам, че в момента Диана ще трябва да ни изчака няколко секунди, дано за нея това да не е проблем. Извинявам се, лично аз самия. Матио Ричардс от Великобритания в трети коридор с 46-23 влиза с трето време. Той е шампион на 200 свободен стил от вчерашния ден. Тогава успя да вземе златния медал. Алесандро Миреси, европейския вице-шампион в пети коридор с 45-76 времето му от полуфиналите. Много близо до личното си от 45-57. И най-бързият във вчерашните полуфинали Максим Гросе 45-63. Французинът е световен вице-шампион в дисциплината от Мелбърн миналата година, когато бе победен само от Кайл Чалмърс. Тук, разбира се, и любимецът на домакините Давид Попович. Един от най-чаканите финали изобщо в турнира. Финалът на 100 свободен стил за мъже. Ще бъде интересна битка, където Попович за мен е най-фаворит в тази дисциплина. Гросе е наистина в отлична форма. Показа го и в полуфиналите плуване. Ще бъде двубоя му с Мерис, ще бъде наистина интересен. Световният рекордьор за юноши Давид Попович в малък басейн на 100 свободен стил. Световен рекордьор за мъже в кралската дисциплина от Рим 22-а. Щупи великия рекорд на Сезар Сиело преди 18 месеца, но на голям басейн. Попович в 7-ми коридор. С най-доброто време Гросе, но господин Стойче, вие забелязахте още във вчерашното тръгване на Попович леки колебания. Дали и сега нямаше леки колебания на старта Попович? 0,70 стартова реакция. Той е 8-ми обърна на първата дължина. Има някакви наистина проблеми с неговото тръгване в първите 25 метра. Първи сега след първите две дължини е Алесандро Миреси. Втори се движи Гросе. Попович чак седми. Вероятно ще увеличи темпото, но е доста назад. В пети коридор Алесандро Миреси води с 16 стотни пред французина Максим Гросе. Много силно плуване на италянеца Миреси. Последни метри. Линията на европейския рекорд се отдалечи. Но атака на Гросе в последните метри. Французина взива златото с 45-46. Макар че бе втори на последното обръщане, взима златния медал. А Попович все пак с силни последни 25 метра носи радост на феновете по трибуните, румънците по трибуните с бронз в тази дисциплина. Мирес изпусна златото в последните метри. Той не го изпусна, просто го се си го спечели. Ще коментираме финала на 100 свободен стил след интервюто на Диана Петкова. Нека не я караме да чака повече. Моника, ти си. Здравейте и от нас. Само да кажа,
кажа в метка на това, което ти се извини преди малко, че сте ни накарали да чакаме. За нас беше изключително интересно да наблюдаваме заедно с Диана финала, така че не беше проблем. Диана, първо искам да те поздравя за успешното ти представяне. Втори финал за теб. Не успя да паднеш по 30 секунди, но все пак важно беше участието в финала. Така е, най-важен беше финала. Искаше ми се да пъвам по 30 секунди. Във възможностите ми е много малък шанс. Все пак не е последно състезание. Трябва да тренираме за нещо. Може ли това да те амбицира още повече за напред? Да има върху какво да работиш? Да имаш още по-голяма цел? Да, разбира се. Всъщност 50 брус е голяма изненада за мен. Аз не съм тренирала специално за тази дисциплина и затова много